Футболистът на Хилой Трайо Грозев е на телефона. Здравей, Трайо. Здрасти. Минаха близо 2 месеца и половина от трансфера ти в Хилой. Как се чувстваш при шампионите в А регионална група за сезон 2009-2010? Ами, много добре се чувствам. Има на добри футболисти, повече са ми приятели и играе много добре за сега. Доволен съм. Според теб ще успее ли тимът да се пребори отново за първото място и ако да, кои отбори виждаш като конкуренти на Хилой за първото място? Ами според мен, ако играем добре и всеки матч влагаме, мисля, че няма да имам проблем. И като конкуренти виждам Рускавто игра добре и Мастерхаус. Това мисля, че са отборите. Мисля, че още е в началото на сезона, така че има много време и точките ще намерят. Има много време до края. Преди е Хело игра в В-група за Нефтохимик, по-рано беше и в Несебър, в В-група, играл си още и в други отбори, като Тунджа Ямбол, като Черноморец Несебър. Преминаването ти в Хело и изобщо преминаването ти в четвърта дивизия, не е ли крачка назад в кариерата ти? Имаш ли някакви планове, примерно за трансфер през зимата особено? Как изобщо се стигна до трансфера ти в Хело? Да, не бях решил да прекратявам с футбола. Починах си няколко месеца, бях преследан малко контузии и така се стекаха обстоятелствата, че реших да започна така като за удоволствие в Хилой и до сега се играе и така. Тоест за в перспектива не си мислил дали да... Не съм мислил, да, даже мислих да спирам да играя. Много контузии почнаха, операция претърпях и мислих, че няма смисъл да продължавам. Тоест... Може би няма начин да търсим жълтини за разделянето ти с Нефтохимик, за разделата ти с НАФТА или всичко е било коректно спрямо теб там? Не, всичко е коректно. Има някакви неща, но те си остават така между мен и тях. Няма смисъл да ги... Да се афишират, да. И сега в четвъртък от 16 часа на стадиона в Ахилой. Ахилой ще бъде домакин именно на Нефтохимик. Вероятно ще бъдеш амбициран да се представиш на високо ниво, както във всяка една среща. Как го виждаш матча? Ами не знам, Нефтохимик са много добър отбор, има страхотни футболисти там. Аз съм много доволен от присъствието там. И се надявам, стане един много хубав матч, ако играят всички, нали пускат през леви нещо или ги имаше. Мисля, че стане много хубав матч. Хора да гледат и така. Ти отскоро си в Ахилой, можеш ли да посочиш, че наистина Ахилой се движи нагоре благодарение на Недялко Москов? Да, той има много голямо желание, амбициране, иска да прави нещо, влече го наистина много. Иска да при него няма такива неща, като в много отбори, даже и професионални тук, като Несебър, където всичко е с главата надолу. Иска всичко да е наред, да се играе на ниво. Макар че четвърта дивизия играй са, всичко се е много точно и съм много доволен. Да, преди Ахилой не бях така в челната тройка или четвърка, сега постоянно са първи, играй са добре и се надявам, че пак ще завършим тази година на първо място.